Здравейте, аз съм Камелия, работя от около 6 месеца в Региоком, но се чувствам все едно работя от по-дълго време, тъй като бях много добре приета в екипа, много така топло от колегите и съм много щастлива. Какво си постави като цел тази година? Така, в екипа за мен винаги е било важно аз да бъда добра в работата си, да се справям добре, да бъда полезна на екипа, на хората, да си помагаме взаимно и така за тази година, вече новата, си пожелах да се усъвършенствам все повече и да бъда все по-ефективна в работата си. Защо избра Региоком? Да, това беше дълго мислено решение. Избрах Региоком, тъй като в моите очи тя е голяма фирма с много възможности, където се дава път на хора, които искат да се развиват, да покажат, да заявят себе си по някакъв начин и знам, че тук хората, които могат, ще бъдат оценени. Здравейте, казвам се Иван. От 3 години съм в Региоком. Екипа е много разнороден, има много млади студенти даже назначени на работа. Аз съм един от най-възрастните, така да се каже, в нашия тим и се чувствам много добре. Какво си постави като цел тази година? За тази година си поставям професионални цели малко повече в нашата сфера, да понаучим някои от по-сложните програми, които и процеса на работа, за да изгладим като цяло работния ден и да си тръгваме с усмивка. Здравейте, аз съм Ваня и работя от 3 години в Региоком. Мои лични цели са да съм здрава на първо място, да имам време за себе си и да пътувам. Професионалните ми цели са да развия немския си език, да го подобря, да съм ефективна и ценена и да имам повече приятели като тези тук колеги, да се чувствам добре и да идвам с удоволствие на работа и то реално се случва, затова съм много щастлива, че съм тук с тях. Кой беше най-забавният момент за теб през последната година? Много събития имаше от миналата година. Да, много, то всеки месец има нещо интересно и забавно. Най-забавното, не знам, може би коледната партия беше така запомнящо се. Лятното също. Но като сме заедно и се говорим и се смеем, е най-забавно на мен реално. Здравейте, казвам се Ивана и съм на 19 години. Работя в Региоком отскоро. Започнах лятото на 2025 година и като една от младите колежки в моя тим мога да кажа, че всеки ден за мен е приключение. Какво си постави като цел тази година? В личен план си поставих цел да пътувам повече. В професионален план си поставих цел да работя по-качествено, за да мога да взимам бонуси, с които да си плащам почивките. Как беше в началото за теб? Честно казано, аз преди съм работила на други места, но никога на такова място. Никога не съм работила пред компютър и цял ден да седя на стол. В началото, си признавам, беше ми трудно, но след това, когато посвикнах, разбрах всъщност колко е интересно и забавно всъщност. Здравейте, казвам се Райна, от 11 години съм в Региоком. От ноември 24-та поех тим, т.е. ръководител съм, тимлайтер с тези мили, красиви и отговорни хора и още доста други, които ни присъстват днес тук. Какво пожелаваш на екипа си тази година? За 2026-та си пожелавам здраве най-вече, да продължаваме да надграждаме себе си, да надграждаме качеството, което сме постигнали като тим и съответно, ако мога така да си го пожелая от мое име и защо не и нов проект, съответно нови хора, защото само в растежа и в предизвикателствата човек може да оцени и трудности и хората около себе си и сплотеността на един екип. Чувстваш ли се мотивиран? Желаеш ли нова работа? Знаеш ли немски? Стани част от този прекрасен екип.